Настройка на интерфейса на Microsoft Outlook 2010. Нека да стартираме Outlook. И първоначалният прозорец, който се отваря, това е електронната поща. Както вече знаем, Outlook се състои от няколко отделни компонента. Mail, електронната поща, в която може да обслужва няколко различни пощи, ако са настроени, календар с задачи, разпределени по дни, контакти с информация за хора и тяхна информация, отделни задачи, бележки и други. В зависимост от това каква част от програмата се ползва, е възможно да се настрои кой прозорец да е първоначален при стартиране на програмата. В случая това е електронната поща. Нека да настроим, да променим тази настройка. Тапчето File и от него реда Options, командата Options, отварят прозореца с общи настройки на Outlook. В Advanced категорията от настройките, в Advanced, веднага в началото има Outlook Start and Exit и там се настройва съответната папка, която да се стартира при отваряне на Outlook. Ето, с бутона Browse можем да изберем различни папки, например календар, контакти, бележки или други. Нека да изберем календар. OK. И затваряме програмата, за да я стартираме наново. Резултатът е, че при стартирането се отваря календара. Разбира се, възможно е да се ползват различни компоненти от Outlook, например само календар и контакти, и тогава можем да настроим кой да е първия при стартиране на програмата. Обичайно настройката е само за електронна поща. Нека да се върна, за да може да покажем, че при настройка на няколко електронни пощи можем да отваряме примерно определена от тях. Ето, при стартиране на Outlook се отваря електронната поща. Самата електронна поща се визуализира в голямата част на прозореца, която е по средата, а вляво имаме панел за отделните папки в пощата и съответно в който са командите на отделните компоненти. Също така в дясно имаме to-do или задачи, общи задачи. Настройката на този интерфейс става от тапчето View. Обичайно в тапчето View се настройва целият интерфейс. Като в Layout имаме възможност за настройка на Navigation Pane. Navigation Pane е този панел вляво, в който е списъка от папки, като той може да е нормален, минимизиран, т.е. имаме само отделни бутони, което не е добър вариант, защото при нормалния можем да ходим в различните папки, а при календара можем да избираме съответния ден от месеца и виждаме календара. Ето, връщам се пак в View, в Navigation Pane, но тук ще изключим Favorites, защото обичайно в Windows от 7 нагоре имаме една папка Favorites, в която са най-често ползваните и както виждате тук в горната част се входяща поща и други, които ги има на същите места долу. Това ще ни даде възможност да разширим малко интерфейса. Вижте, точно над Mail има една чертичка, която като я преместя малко нагоре, мога да увелича тези бутони, така че в Navigation Pane да се покажат още бутони. Съответно, от Options, от бутона Navigation Pane Options, мога да включа или изключа някой от тези бутони, ако не ползвам инструмент, например, ако не ползваме Mail, ако не ползваме почтата, може просто да изключим бутона. Ето, нямаме почта като бутон. Но ще я върна, за да може да я ползваме. В настройката също в дясната част на прозореца може да се променя и вида, в който да бъде to-do бара или на общите задачи или tasks, като в нормалния вид имаме просто списък от задачи заедно с календар. Това е много приложимо и удобно, ако работим на монитор с по-голяма разделителна способност.